Сега само трябва да ти сложиме брошката. Можеш ли да си го... Боже, как звучи. Между другото, колегите много Аз всичко мога. Сериозно? Разбира се. Смяташ ли, че мастурбацията и начина на Боже, как се притесни. Задоволяване. Боже, колко са по-притеснителна. Коя камера да гледаме? Така, която си искаме да ти кажа. Тук гледай, ето, видях се. Та мисълта ми беше, значи, понеже ти всичко каза, че можеш, защо хората смятат, че да се самозадоволяваш е нещо ужасно вредно и ужасно срамно. И си смятат, че тези, които го правят, не че са сексуални, а просто имат липса от мъже и жени. Не, според мен го правят, защото са много сексуални. Нали? Не, че имат липса от мъже и жени, да. Почти никой няма липса от мъже и жени, според мене. Тук важи правилото. За всеки влак си има пътници. Така или иначе, Пенчо от завод Металург, примерно, някой си завод, той ще намери Пенка чистачката. И така или иначе, той пак ще има любов и пак ще има секс. Вече това, примерно, че на тебе, на мене, критериите са ни много високи, ние сме дигнали твърде високо летвата. Толкова си интелигентен. Да, и ние, понеже така сме дигнали летвата, много сме. Ние затова сме на дъното, след да ти кажа. Да, и затова ще стоим на сухо. Ние не стоим на сухо. Да, права си. Но въобще не седиме. Обаче, знаеш, аз имам такава една теория, че трябва да стигнеш до дъното, за да стигнеш след това до звездите, но това е една друга история. Когато си на дъното, на пъкала, когато си най-тъжен, най-злочест, от парещите въглени на мъката, си направи сам стълба и излез. Една страхотна песен на Лили Иванова. Лили Иванова велика, тя е моята зодия. И между другото, тя е любима изпълнителка на гей обществото. Това е много интересно. Примерно, както Шер в Америка. Ти правил ли си някакъв анализ защо толкова много я харесват геовете нея? Защото според мен геовете са с много по-чиста душевност. Така. Те са по-изтънчени. Сега не говоря има различни прослойки, нали, в това общество. Нали? Какво ще кажеш, Венци? Кажи, Венци, ти си мълчиш и се усмихваш се. Не. Той се е притеснил от камерите. Защо ще се притеснява? Се притеснявам. Да. Нямам обяснение защо толкова много я харесват. Ти харесваш ли? Да. Определено много ми харесва и я познавам лично. Да, между другото искам да ти кажа, че на времето, преди много години, Венци беше човека, който ми направи връзката с Лили и той ме запозна с нея. Аз я обожавам. Да, аз също познаваме лично, да. И тя ми е казала, мен геовете много ме харесват, те са хубави хора. Не всички, но... Не всички, да, определено. Аз, например, искам да ти кажа съвсем отговорно на всички зрители да го кажа, че лично аз избягвам да имам обкръжение от геове. Добре, правиш ли разлика между геови и педераси? Защото така казват, че имало... Не, това е някакви приказки такива, според мен. Че едните имат такава повече душа, че се държат по този начин, а гей е по-висшо нещо. Де да знам, кажи ти. Не си ли чул самата приказка? самата дума е малко по-интелигентно казана, гей, нали, отколкото. Не знам. Аз избягвам да имам такива приятели, такова обкръжение. Аз не ходя в гей заведения също. Сериозно? Абсолютно да ти кажеш. Никога не си ходил? Ходил съм 2 пъти, така от любопитство, точно за по 10 минути и му казвам, искам да се тръгна. Защо там какви хора има? Какво те смущава? Нищо не ме смущава. Мен нищо в този живот не ме смущава. В смисъл такъв, че аз нито парадирам със себе си, нито крия нещо. Затова мен нищо не ме смущава. Да. Аз съм аз съм чист човек. Смятам, че не знам дали съм интелигентен, но смятам, че съм възпитан добре, за да знам къде ми е местото. Значи съм преценил, че за мене там не ми е местото в тия заведения. Аз предпочитам да отида в нормална дискотека, в нормален клуб, на кафе, да ти кажа повече хода, когато съм на работа. В смисъл така, предпочитам да спя вкъщи. Неминуемо при тебе. Да. А какво мислите за... Как ми се пушеше от това, бе? И мен ми се прави много работи, ама ще изчакам да мине предаването, много да ти кажа. еротично.